Първо, нека не забравяме, че гражданската активност не се изчерпва само с явяването пред урните. Това означава гражданите да помнят какво са обещавали политиците и да си го търсят. И ние ще спрем да ходим толкова често пред избирателните секции, когато партиите най-сетне започнат трайно да оправдават доверието на гражданите, за което молят днес. Виждате ли шанс за съставяне на правителство след тази компроматна война? Виждате ли шанс да излезете на политическата сцена, ако не се формира редовно? Това дали, как и при какви условия ще се състави правителство, зависи изцяло от партиите и аз се надявам те вече да са научили урок. Българските политици, макар и по трудния начин, крайно време да са научили тежкият урок, че трябва да поставят обществените интереси пред своите собствени и партийни интереси. Това е гаранцията. Това е гаранцията ни да имаме стабилно управление. И очаквам да има вече конкретни стъпки в тази посока, защото отказът от защита на националният интерес води неизбежно до партийна и личностна делегитимация. То уронва и доверието в институциите и в самите устои на демократичния процес. И избрахте да гласувате с машина в това училище, в две от секциите машините правят проблем, не пускат и двете разписки от вота. Добре ли се справи и служебното правителство с организацията на вота и уверен ли сте, че той ще завърши безпрепятствено? Затова мога да говоря едва когато приключи изборният ден. Знаете, при всички избори някъде се появява проблем с машината. То е неизбежно при толкова много машини, но нека не забравяме, и това винаги го твърдя, че машинното гласуване е една бариера срещу основният проблем в нашите избори, а това именно е недействителните бюлетини. Готови сте да излезете на политическата сцена с нов проект, ако нямаме стабилно управление и отново не се сформира редовно правителство, господин Радев? Вие вече сте забелязали, че преди всеки избор партийни оракули плашат с партии на президента, само и само да може после да се сглобят по-добре собствената сглобка. И крайно време е партиите да се водят и да съставят правителство базирано на ценности, базирано на споделени програми, базирано това напред да бъде общественият интерес, той да бъде водещ, а не от страх, че ще излязат извън властта. Но ако така продължава, наистина с безпринципни коалиции, рано или късно такава алтернатива ще се появи. Как ще отговорите на Бойко Борисов, който ви сравни с Гларус малко по-рано днес, да ви хвоите ви снимки? Очаквате ли нова сходка? За мен беше удоволствие вчера, в деня на Световното океани, да бъда сред толкова млади хора, ентусиазирани за опазването на българската природа, за бъдещето на България. Мисля, че последните няколко избори и сглобки разсъблякоха безжалостно дрехите на много партии и политици и те сега се чудят как да се изкрият срамотините. Много трудно сега. Алтернатива, която вие ли ще оглавите, господин президент? Добре, приятен да. Благодаря.